Здравейте отново! В това видео ще разясним една от функционалностите на всяка Facebook фен страница, нещо по което тя се различава от личния профил. Става дума за боравенето или по-скоро настройката на външния вид и на подредбата на така наречените табове. Това са ето тези приложения тук под корицата, които виждаме обикновено на Facebook страници. Както сте забелязали, всяка страница може да има и повече от 4 таба. Кликвайки върху тази стрелкичка, могат да се видят всички налични табове за дадена страница. И така, какво е важно да знаем? Важно е да знаем, че табът за снимки, откъдето всеки има достъп до албумите и снимките на страницата, винаги трябва да бъде отгоре, или по-точно той никога не може да бъде премахнат или преместен. Това е единственият таб, който винаги ще присъства в видимата част на стената. Оттам нататък всички останали табове можете да редактирате последните параметри. Да качвате да бъдат в тази видима част, която хората виждат, когато попаднат на страницата, или пък да отиват надолу, ако се считат в даден момент за малко по-малко важни. Друг елемент, който можем да настроим, е картинката, която се показва на всеки таб, както и текстът отдолу. Много често, ако имаме примерно повече важни неща тук, можем включително бройката лайкове да я изпратим надолу. Как се случва това? Нека да видим. Първо е задължително да кликнем тази стрелкичка, която отваря всички табове. След това, примерно, аз искам да изпратя формата за абониране в моя нюслетър да се качи нагоре, защото считам в този момент, че е по-важна от бройката лайкове. Отивайки с мишката върху самия таб, ми се появява ето това моливче, което дава възможност за редакция. Кликвам отгоре му и отивам на Edit Settings, с други думи настройка, промяна на настройките. Кликваме го. Не, от тук ще сменим след малко картинката и надписа. Значи кликваме върху моливчето и гледаме ето тук, размени позиция с. И имаме варианти. С харесвания, бележки, карта или пък някои от другите индивидуални приложения, които имам на моята страница. Аз избирам в случая да се размени с харесвания. Съответно можете да изберете който и да е таб, с който решите да се замести. И ето вече лайковете слязаха надолу, а бюлетинът отиде нагоре. Оттам нататък решавам, че искам да сменя примерно картинката на моят бюлетин. Как правя това? Отново, дори да е във видимата част, за да мога да вляза в панела за редакция, трябва да съм кликнала ето тази стрелкичка тук. Тук натискам отново моливчето за редакция, Edit Settings този път. И ето тук мога да вкарам ново заглавие, примерно мога да напиша бюлетин. Запази. Ако искам да сменя картинката, Custom Tab Image, от тук я променяме, натискам промяна. Тук имам възможност, появява ми се ето това поле, имам възможност да сменя картинката, отивайки върху нея и натискайки редактирайте. Тук мога да кача файл с новата картинка, като нещо много важно. За разлика от всички други снимки, които качваме във Facebook, корица, профилна и така нататък, това е единствената снимка, която Facebook няма да скалира по размер автоматично. Тя трябва да бъде настроена предварително, за да се постави като снимка на таб. Тоест всяка снимка, която не е с размер 111
в хоризонтал и 74 пиксела в вертикал, няма да бъде приета и няма да може да поставите. Поне до този момент е така. Затова предварително трябва да уразмерите своята снимка на 111 на 74 пиксела. И аз тук имам няколко варианта, които вече съм подготвила. Примерно избрала съм ето тази картинка за картинка на тап на бюлетина, но съм я уразмерила по ето този начин. Отрязала съм малко отгоре надолу, променила съм пропорциите, за да стане 111 на 74. Тогава вече мога да избера. Тя се качва и ето новата снимка е готова. Тогава просто затваряме този прозорец. Връщаме се където бяхме, натискаме запази и тя вече е променена. Да поговорим малко и за това какви табове можем изобщо да имаме тук. По подразбиране в началото, когато направим една страница, имаме само таб снимки и таб харесвания. Оттам нататък има много възможности, почти са неограничени. Facebook предлага следните опции, автоматични от самия Facebook, които може да добавите винаги в празен таб от плюсчето. И какво може да добавите? Може да добавите таб събития. Един от често използваните таб за видео, където да качвате ваши видеофайлове. Тук в тази категория и табът бележки, който вече е добавен. Оттам нататък има най-различни приложения, най-различни фирми, които предлагат варианти, дали сами да настроите, дали готови. В това число влизат подобни форми за абониране в нюслетър, което се настройва от самия имейл софтуер, който ползвате. Може да бъде връзка към ваши други профили в социални мрежи, като Pinterest, например. Също вграден в Facebook. Ето тук моите бордове от Pinterest се показват по този начин, оптимизиран за Facebook. Можем да имаме някакви индивидуално направени страници за кампании или за обща информация с добре дошли, ние правим това и това. В моя случай имам една такава, която съм използвала и за кампания, а тя е и до някъде информативна за това, което се предлага с включена контакт форма. Има различни варианти за тяхната направа, различни сайтове, които да ви помогнат също така да вградите такъв Pinterest или YouTube или Twitter таб. Тук картата автоматично се показва, ако в информацията във вашата страница сте задали това. Тук, например, имаме една възможност, приложение, с което всеки фен да може да кани свои приятели да хареса. Възможностите наистина са безгранични и това ще бъде предмет на друго едно видео. Чао за сега и до следващите съвети!